Това видео ще представя съвсем накратко всеки един етап от програмата ми Inevitable. Става въпрос за 5 процеса, през които трябва да премине всеки играч, за да достигне от настоящото си положение до момента, в който изявява максималния си потенциал като личност и като играч. Създадох тази програма Inevitable, неизбежен на английски, но искам да я въведа и специално за българи. Особено след идеята за България световен шампион 2034 година. Но това е друга тема. Програмата е специално насочена за футболисти, защото футбола е мое призвание, присъства в живота ми от най-ранна детска възраст и го усещам като най-голямата страст, чрез която мога да служа по един или друг начин на света. Аз се казвам Ивайло Асенов и това е моята програма Inevitable. Всяка една буква означава нещо. I, Identity and Neuroplasticity и Evolution, V, Volume, I, Impact. На български идентичност, невропластичност, еволюция, всеотдайност, изява. Могат да се казват много неща, много думи съответстват също с първите си букви, но да не губим повече време, ще премина през всеки един етап съвсем накратко. Това е просто такъв малко открехване на вратата към една вселена, която изградих през последната една година и всеки ден, в който мисля над нея, тя се разширява. Така, това е началната точка, в която започваме. И първото нещо, което правим, първата стъпка, identity, идентичност, история, слизаме надолу, дълбоко в съзнанието ни, вглъбяваме се в себе си, обръщаме се назад и история и преразглеждаме живота си. Правим си самоанализ, къде се намираме, защо сме тук, какви ограничаващи вярвания имаме, какви модели на поведение, които не ни служат, повтаряме, какви травми имаме. Тук има една камара от инструменти, чрез които може да се работи. И моята идея тук е да насоча играча към метода, който най-много ще му помогне, който най-много съответства на неговата личност. Не искам хората да влизат в програмата и да ги шлифовам по нейната кутия. Програмата бива напасвана спрямо личността и това е един от най-главните принципи като цяло. Защо футбол? Това е призвание за мен, но тази програма може да бъде пригодена за други спортове, както и за всяка област от живота, тъй като тя се базира на фундаментални принципи, които действат без значение от сферата. Първа точка – самоанализ, вглъбяване, изследване на личността, на идентичността. И след като сме започнали процеси по отработване на травми, задвижили сме желанието си за промяна, влизаме в следващото ниво, невропластичност, което буквално представлява способността на мозъка да се адаптира, да се променя, да изгражда нови невронни връзки. Тук вече почваме да съзидаваме промяна, която е базирана на нашата осъзнатост, докато досега сме живяли скоро неосъзнато, базирано на много влияния отвън. Сега, след това вглъбяване, започва лека по лека да избистряме гледката, да изясняваме целите, да целеполагаме. И тук е един от ключовите моменти в програмата. Точката, в която човек
се променя. Човек си дава позволение, човек си прощава, човек се отървава от товарите и когато се премине ето тази точка, аз я наричам Point of No Return, където няма връщане назад. Нео е взел червеното хапче, отворил си очите, няма връщане назад, Дороти вече не е в Канзас. Тук вече изплуваме от нормалното състояние, в което сме започнали. Значи започваме от, да кажем, кота 0, образно казано, гмуркаме се в дълбините, в мазето, под земята, в сенчестата страна, след което като от трамплин се оттласкваме от дъното нагоре за една устойчива промяна, една осъзната промяна. Отново тук има множество инструменти, които всеки, който преминава този път, ще може да усети и да избере кой най-много работи за него и да продължи нагоре по пътя към еволюция. Това е духовната част, с която трябва да се приравним, ако искаме да служим на света за по-добро. Защото ако от тук, от N, не отидем нагоре, ами си продължим направо, то това би било от чисто човешка, егоистична гледна точка на мускули да се опитваме, без да имаме приравнен компаса си с вселенските принципи, с една духовна, откровена, надчовешка подбуда за каквото и да било през нашия човешки път, ние сме обречени на това да се лутаме и да не знаем на къде всъщност отиваме. Тоест тази крачка е, еволюционната крачка е, в която правим обет да служим на доброто. Правим решението да играем в футбол в конкретната ситуация или да правим каквото и да е в живота си в услуга на Бог и вселенските принципи за благосъстояние. Няма да навлизам повече тук. След което се връщаме отново на земята. Целта ни не е да останем тук горе, като ние сме човешки същества и имаме мисия на тази планета в нашите човешки тела. Затова се връщаме на терена. Само че вече се връщаме с новото познание. Ако тук в начало нямахме идея, бяхме неосъзнати и в живота си, след това имахме идея, бяхме направили крачки, извършили сме съответните промени и вече сме се приравнили с божествените принципи и се връщаме на същата равнина, само че ние не сме същите хора. Ние сме героят, който е изминал една обиколка и се връща той се връща на същото място, но не е същия. Тук си в света, си от света. Тук си в света, но не си от света вече, защото си бил горе, бил си и долу. И вече избираш да влезеш тук, познавайки тук минусите и горе плюсовете и работиш от една съвсем нова настройка и нагласа на цялото ти същество. И тук в V-волюм или всеотдайност, тук вече става въпрос за масирани действия. Тук почва големия труд, защото в предишните фази I, N, E физическата дейност е сведена до минимума, колкото да си поддържаш тренировките. Тук се работи с психология, духовност, интелект и когато нагласим всички тези неща да работят в унисон, нагласим историята, да обичаме съдбата си, амор фати,
С ясно съзнание сме положили целите си и с цялата си всеотдайност и чиста добронамереност искаме да служим на Вселената. Не го правим от егоистични цели. Ние след целият този преход избираме да продължим пътя си като футболисти, защото вярваме, че това е начина, по който най-добре може да служим на света в този живот. Ние се връщаме тук на терена в Ви и вече с новото съзнание започваме да действаме, тъй като ако действахме тук, щяхме да сме със старо съзнание, нямаше да разбираме защо не ни се получава. Ако действахме тук, също нямаше да разбираме какво се случва, защото не сме приравнени с вселенските принципи, физичните закони и така нататък. И когато вече сме нагласили всички тези неща, в началото беше словото, всички интелектуални, емоционални, духовни наши същности работят заедно, тогава ги оставяме на заден план и се съсредоточаваме върху физическия труд. И тук говорим за максимално уплътняване на времето, физически и за възстановяване на тялото, разбира се. Тук човек става като един робот, в който програмите му са вече супер добре настроени и от него се изисква да действа машинално, да действа колкото се може повече, за да може да мине на следващата фаза, която е импакт, изява, в която да може да прояви това, което е научил горе, това, което е научил долу, това, което му е било заложено като потенциал да изяви като личност, като футболист. Тук в импакт, в изява, ние променяме света. Променяме хората за по-добро. Даваме добрия пример. Ако тук, добре да започна от начало, ако тук променяме историята си в Identity, защото си поставаме, осъзнаваме, не се обвиняваме, тук променяме настоящето в невропластичността, тук става промяната в еволюцията, променяме бъдещето си, стилайки си един път към духовно израстване. И като слезем тук в волюм, вече променяме настоящето, но не нашето собствено настояще, а настоящето на света. Защото идваме с висше знание, влизаме отгоре и в импакт променяме бъдещето на света. Тук това е също като една октава. Ай се покриват. Когато изминеш този път, все едно това е до, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. И всичко се повтаря в един безконечен път, но друга тема. Етапите са 5 и всеки един от тях има своето неотлъчно място, защото ако махнем идентичността, няма да знаем какво променяме. Ще мъкнем товара си навсякъде напред. Докато не го пуснем, докато не отработим травмите или не задвижим процесите, защото това изисква дълъг път. Но започнеш ли да разчупваш моделите, започнеш ли да искрено желаеш промяната, нещата започват да се получават и може да се премине напред към промяна. Ако не направим тази промяна, няма как изобщо тук да се стигне до следващия път. Ще си седим някъде настоящето си положение и никога няма да отидем нагоре. Но без да слезем, да се вгледаме навътре, никога няма да стигнем до желание за промяна. След което, когато задвижим промяната, няма как да не се тръгне в възходяща позиция и да се стигне до духовната част на пътя, без която, ако еволюционната част не съществува, няма как в последствие
да имаме тази всеотдайност, няма как да имаме пътния вятър на вселенските закони, за да може да направим своя импакт, своята промяна в света. Няма как да изявим висшата си същност, ако не сме в унисон с еволюционната духовна част на съществуването ни. И обаче без без обема труд, който е необходимо да положим, няма как да стигнем напред към разгръщане на максималния ни потенциал и служба на хората. Защото ако просто сме едни духовни същества, това е чудесно, но без да имаме масираните действия в физическия, материалния свят с цялото това богатство, което сме изминали и сме натрупали до тук, без да се трудим физически, няма как да направим промяна. И след като натрупаш необходимото количество труд, за да се случат качествените промени, тогава ти правиш своята изява, своята промяна в света, която ако не направиш, тогава си похабил целият този потенциал, който имаш и придобиваш своята нова идентичност, която вече дава съвсем нов импакт. Защото и тук в началната си позиция ти също правиш изява, импакт и влияеш по един или друг начин, малко или много на хората. Тук на следващото ниво, както казах, се повтаря. И тук продължаваш своя път да служиш на хората, защото ако останеш тук в труда, без да проявиш всичко научено, няма как да повлияеш на света да се подобри. Надявам се да съм разяснил голяма част от нещата. Сигурен съм, че има и множество въпроси. Който има такива, да не се колебае да ми пише.